направи едни от най-трудните събития да организира всички нас, вас, разбира се. Всичко това е специално за теб, скъпа приятелко. Виждам, че и в момента не спираш да работиш. Албена иска и ми казва: изпей ми 100 патрона. Веднага влиза в 100 патрона. 100 патрона ще ти вкарам, ако крачка те наварам, че отиваш да ловуваш, а пък секса практикуваш. 100 патрона ще ти карам, ако крачка те наварам, че отиваш да ловуваш, а пък секса практикуваш. Super.